Защо продължаваш? Защото някой ден, когато аз чета приказката за принца, който е преминал през 9 планини в 10-та, за да целуне своята принцеса, искам да ти покажа как изглежда в огледалото. Имам лош маниер, друга като е около те. Не си познавам границите, внимавай с мен, дразниш ли ме? Сега ще изляза да танцувам сама. И ти няма да си гледал никоя така. Изпрати ми после колкото си искаш цветя. Звъни ми, търси ме, полутях и ти ли така? В Миконос и Санторини, чале, където и да съм, става топло покрай мен. Разделени сме, но може да се съберем. И понеже ти ме нямаш, по мен ще си закачен. Ще си малко наранен. 12 през нощта тръгнах си сама, но забравих нещо в теб ли е или греша. Сега ще изляза да танцувам сама. И ти няма да си гледал никоя така. Изпрати ми после колкото си искаш цветя. Звъни ми, търси ме, полутях и ти ли така? Стала виста, пуса на 300. Гледам с нощи, късно описа да ти изляза от главата, не мисля. Там ще бъда най-добрата, ти реши сам. Имам лош маниер, друга като е около те. Не си познавам границите, внимавай с мен, дразниш ли ме? Сега ще изляза да танцувам сама.